Mini. Бая. Бам. Градина. О, заклещих се, мамка. Аз заклещих се пръста. Под кората. Под кората. Завали, въпреки че деня почти. Роси, продължавай с позитивните мисли. Военни кораби, а? Камиони, де? Направо се стана като истинско. Забавно. Да, червена хуморка. Милчо, долу има търсене за сладкото ти от ягоди. Можем ли да ядем така? Можем, да. Нали вчера ядах? Крави, кокошки, усе. А тя хрупкава? Да, първо качество е. Хрупкава е, супер гъба. Ма какво му правиш? Панорама ли оправиш на тази? Ама не са яки такива. Дали мога да ни подгоната? Да. Не, ама аз ще ги подгоня. Де е?
знаете пътя за широко, но тук по... Съм най-уязвим. Всичко край мен разхвърля, знаеш, не съм такъв човек. Всичко е гъва. Не, той го обяснява с такива процеси в организма, топло, студено, какво се охлажда, какво се случва. Змия или зелена маса, те са за това. Горе на масата са, да, на масата от змите, ето би това ми е храната. Аз го настъпих малко. Увил го. Тук е. Малина, ти може да... Да, ето, ето бе, ето я. Споко... Е. Отделно сме, сори, не знаех колко е. Чаечко. Опа. Извиняй. А! Каме да е баш толкова. Мастерчица. Снимай как ще е пад. Еде, отиди там надолу, аз ще ти дай така надолу. Айде, послушай да бъде. Рейки, кой са штракни? Айде. Здрасти, куч. Здрасти. Какво правиш? Тропни на хорти. Аз пак не. Не бъдете хранили къде са? Той аз. И кой ви кажа, пътеничка не е много студен? На мен не ми е. Бяга, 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 бяга. Хей, той е. А китайците, какво се интересуват? Като... Хуашан и това? Хуан? Хуашан. А ви откъде сте? Добрич. Добрич. Оф! Като се върна баща ми ще макара да ям. Може би аз малко прекалявам с стискането. Обаче той някак си съвсем може би не преценява, не си преценява силата.
това време на деня вече се започва тази тема. Какво ще ядем в хижата сега, като пристигнем? Облака идва. Мой приятен път ви желая живи. Много благодарим. Благодаря. Тази маргаритка мирише на прътнало.